Здравей всички, добре дошли на предния епизод на Нека играем ди банинга в Айсък и чата ми казва да спра да играя Иден, ама Волт заем против Иден. Добре, след е тоя рън правя Волт. Вие ще решите дали да продължа с Иден, съгласни ли сте? Как се намери аудитория? Стримвах 2-3 години без да спра всеки ден по 4 часа. Не е лесно, бро. Не е лесно за стримване. Стримването в началото е най-трудно. Аз в началото стримвах няколко what the fuck е това? А, просто сме големи. Jesus! Jesus! Викам, героя ми изглежда малко по-голям отколкото трябва. Е, вижте какви ранове има, летение и гъба. Е това, со... Аз не съм играл от бая време, ама... Кудика... Oh, you piece of fuck! I was not fast enough. Кой е мотък сега? Полифимус! Е, такия рънове има със Иден. Това е просто подарък рън. Това е рън подарък. И сега тук вътре, какво може да има? Не знам, ние вече имаме гъбата, така че... Не знам. Започнахме с гъба. Гъбата е damage multiplier, нали така? Демиджът ми по 1.5. Ето така, умножава демиджа по 1.5. Което е страшно много. Обаче аз трябва да се науча да стрелям. Да, не съм играл от 2 дена. Айсък! Не помня как се играй. Чета, те му хилваха или какво правяха? Хелп ми. Това помня какво правиш всъщност. О май гад! Съгласен съм. Бат трип, you piece of fuck. Не факава, бате! О, да, фак, взема да умърна края от този босс. Да, фак, стана! Кво? Кво беше това, бе? Со... Кво? Да, фак? Пони? Оп! Maybe? Ко? Трябва ми емотикон, където пише КО. Е, това ще е емотиконката. Само текст, където пише КО. И ще върне много хубаво с скалата, където гледа така. Какъв КО? Дърп скалата, точно така. Оу, фак. А, чакай, аз колко мизерен тя ме... О, да, фак, имам 4 демидж. Оу. Моля се вътре да има нещо апнато. Аз. Чао бомба, сега ще срещ цял живот там, завинаги няма никога да експлодираш. Опа. Ей, самахте от експлозивни копелец. Бум. Бум, бум. Стинки. Оф, фак, ако имах пари. Ако имах хелт. Целят. Моля се, създай още една. Като се взривиш само една. Fuck you, бе! Трябваше да ни разковам. Да стъп. Сериозно. Не, ще си оставя едната бомба, не ме интересува. Остарявам всеки ден. Трябва да помните вместо мене ден. Прати ми после покана в Steam, казва се Зозо. Не, прати ми ти, аз ще я сепна. Да. Аз видях как му се изсипаха лазерите. Просто не можах да повярвам, че... Тоя айтъм най-после удари нещо. Не да го уби. Тоя айтъм най-после удари нещо. Защото за мен това пони е useless. Освен летенето, за друго не става. Той другото, честно казвам, не има кеф толкова много, защото... Като го пуснеш, чарджваш, ама не правиш толкова много демидж, че се струва. Но внимателно трябва да гледам да не му отдавя. Искам поне... един син камък или нещо с артесени. Обаче той няма да излезе от зад този камък, нали? А момче е излезал там, кой е това? Deloverс. Да, сън! Да, мерси за да сън. О май гад, не. Е, за това говоря. А поне ма спаси, де. Поне ма спаси.
А петата ми нужна стотинка. Сега ще Battlefield 4 нямаме. Днес пил ли си гинко билобата? Не. Трябва ми много гинко билоба на мене. Ох, как ги мразя тия бързи копеленца. А не, всъщност те се сидят. Стой мирно! Стой мирно, паяк. Си да го видяхте, нали? Някой запомня ли го? О, червен чест. О, бомби. О, май гад! Мерси! Много чест. Обичам те. Всичко стана перфектно. Ле перфекто! Какво стана на Game Ninja? Беше яко, качу съм снимките във Facebook, ще кача и влогско. Защо го взех? Сега ще ви кажа, деца мои, защото аз всъщност съм пълен идиот. Това е причината да взема този айтъм. И другата причина е, че този айтъм е толкова рядък, че вече ще го взема майнито му. Ще стъкаш 5D2, може би, да, може би не. Run! What the fuck? Как ти е Фейсбука? Не си давам Фейсбука. Ко става, мастио? Ко да става, бро? Играе майск. Опваме се. Играта не е Titanfall. О, това е лоша идея. Чай ще почна да стрям по нормалния начин. Дали има нещо интересно в този шоп? Мога да си построя щит! Don't make me do this! Как ти е фен страницата? Напиши отвител на Facebook! О, брат, вече влизам! Намаление! Брат, ще взема едно е такова... Фак, трябваше обратното, както и да е. Трябваше обратното, ще я се спестя. О, добре. Парто, като имаш още една стинка. Как си днес съм добре, малко сме уморено, ама какво да се прави? О. Don't come into my wall of tears. Чай, нещо изпуснах ли? Кой е герой е това? Това е Иден, аз играя главно Иден в последно време. Следните 5000 години. Опа, хейтър, видяхте ли го? Ече, дето спаунват, спаунери на омадразната. Пляс! Окей, дай ми какво става тука. Пин! Това е супер забавно. Не, пин, не! Ела тука! Ела в сълзите! Вау, пари да искаш. Вау, пари да искаш. Да. Ще взема... Гимпи. Фак е. Кой не е силни герой в Айсък? Бих казал Айсък заради Зара, честно казвам, защото той ти дава по-голям шанс за по-хубави предмети или поне да имаш избор. Ама за опнат... Не знам, преди време беше Кейн. Сега смятам, че Ив е много силна. По-силна от преди, защото... Много лесно се активират това. Пасивния скил, така да го кажем. Окей, гаргата тука не е напълно безполезна. Когато ти пращам, да, ерор, това не трябва да прави така. Какво по дяволите? Here's down, fuck. Speed up. Bad trip. Pretty fly. Speed up, добре, страхотно. Lovers. Имаме ли... Не, нямаме аркейт на този етаж, нали, никакъв шипан аркейт няма. Но, имахме една стая, която не бяхме влезали. Какво прави Гимпи? Когато ударят има шанс да спауне с синьо сърце. Да ще видиш, ако се активира. Къде беше тази стая, бе? Аха, къде. Влизаме тука без демидж, защото летим и сега вътре може да се е спавнало сърце. Яка стая. What the hell? Стивън? Любов мога, какво правиш тука? Кова е тази стая? От колко време стримваш? Смисъл, от днес? От час и нещо. Ес 15 минути някъде, иначе като цяло от хиляди години. Още по времето на динозаврите. Коста майна забили някой ревенка на Game Expo. Нещо така. Как мога да отключа ножа? Има един сайт. Всъщност не знам, в Wikipedia мисля, че пише как се отключва всеки айтъм. Като напишеш Debugging of Isaac Rebirth Wiki. Защо ми спича? Може да ти е гаден нета, може да ти е гаден компютъра.
Защо на други хора на теб не мога, странно. Готик да не искаш да правиш чаленджа лака, да, ако ми се паднат другите сълзи ще ги взема. Ай да се строиш. Оооо! Това е много трудно, защото трябва да преценя предварително къде са тия. Не, не го убих! Знаеш, кога ще стрелям, просто е така, май. Май ще е просто по-лесно. Това просто ще му улесня. Секси кънчо. Нали? Та стрелба е малко интересна, ще кажа. И двете ми схубиха компенията. Не знам. Стивен заробен между камъни. Ма ние го спасихме, така че какъв е... Няма проблем, нали? Няма проблем, спасихме Стивен. Вау, умрете бе, хора. Биби. Get shrekt. Да, Vanity му е супер яко. Да, се знам, от доста време аз бях гледал в V-Box преди доста време на разни такива събития. Обаче за първи път те виждам май на живо, защото не беше в Стара Загора. Аз съм ходил между само на две такива. Едното е Gaming Ninja, другото беше Стара Загора, но вече му забравих името. За толкова много съквам на Black Ops 2. Не знам, тя е сравнително лесен шутър. Като свикнеш как да ръшиш. Поне това е моята тактика. Постоянно не спирам се движа към тях, в смисъл, и всеки път ги издебвам. И те не очакват да има постоянно някой, в смисъл, спамват се някъде и не очакват някой вече от другия отбор да е там. Оу, ноу. Аз сериозно ли оставих да сън? И къде оставих? Оу, ноу, ето Гимпи ма спаси! Мерси, ето даже Гимпи тук що ни дари половин сърце се едно, разбирате ли? Минал съм на харта всичко на Айсък и нямам Зара. What the fuck, това е невъзможно. Зара трябваше да убиш нещо с Булбейби май бе. Или да убиш Айсък с Бул... Или... Не помня, да убиш Айсък с Булбейби май беше. Съм сигурен. Ох, тоя лилавия боли много. Той не че зеления боли по-малко, няма. Ти си любим ми стримам, ли си? Ще го приема като комплимент, но той ми сви... Знаеш какво? До 5 и след това ще щупя! Аре бе! You piece of... Опа! Ами... Хубаво, съгласен съм. Пръц. Range up, страхотно tears down. О, fuck that, хапче. Да, хел? Ма нямам летение. Паяците са готини, но... Вау, 4 паяка. На голям екран спича на малък не. Значи най-вероятно ти е гаден компютър, защото при мен прави така като гледам Twitch. Колко дяволите? Two of Hearts, Two of Spades, пляс 12 ключа. Ем, не го бях намерил по-рано. Аз си направя много повече ключа. Преди оня малка е да ме обере за червен съндък с хапчета. Оу май год, да! Това е просто подарък от Господа. Не, защото стигнал. Не, аз не съм стигнал лимита на приятеля. В смисъл, аз имам места. О, имам същевременно и 200 инвайта, което е странно. Откъде всички си сърца, като убивам неща, бе? Знам, че много хора не могат да му добавят в Steam. Ай се бъгва, защото имам супер много приятели. И защото имам супер много инвайти същевременно. Не мисля, че от приятелите. Като ми е пълен френд листа, просто не дава никой да му инвайт. Не пише там някаква грешка. Опа! Кома тук? Ми... Взема още сини сърца, ще съм щастлив. Чекай, на този етаж не трябва ли да имаме... аркейд? Да блокнем окото с някоя репната джикс. Не знам, в Пловдив май до сега няма от такива събития, поне аз не мога да се. Имаше един път турнир на Hearthstone, където нас чупиха. Право на потрошиха от бой. Имаше някакъв пиджет, беше легендари, аз не можех да играя Hearthstone, то просто му щупи. Аз даже нямах и завърши тестета, имах едно тесте. Ти го блокнах, се забърниха ми го. Dark Bum. Това не мога да бъда с тим ехо, така не знам. Може ли да ми кажеш колко от един елит стрикач? Кво?
Иден стрика на колко ми свърши, умрях на 15, защото съм убих като идиот, не видях, че не съм взел едно силно сърце, докато си гледах чата. Заведоме, аз съм идиот и се съм убих, да. И умрях по много тъп начин, ама ще го кача в YouTube, защото ви обичам. Да ми се смеете на фейла. Фейла е огромен фейл, в смисъл сериозно, аз се съм убих на сделка с дявола. Очаквах да остана на едно силно сърце, но не го бях взел. И да. Извинявай, бях тук, не ми се извинявайте. Че не сте тук, смисъл, не може да сте тук винаги. Иначе кончето ви дава да летите и като натиснете спейса лети и прави демидж. Някакъв път убива босове. Като например ся. Ай, виждате ли? Пуска лъчи. Да, това ми даде хил. Къде ме е сделката с дявола и описа, фък! Имаш ли работа? Да, работя. По 8 часа на ден на компютър и после стримам няколко часа на ден на компютър, после правя още неща на компютър и компютър и очите ми са налеш. Ами, ще видя дали ще го инвайти. Ооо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  Пубертет, добре, поне не е амнезия или нещо такова тъпо. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу, тия сълзи. Готик, ще има ли раздаване? Може би ще има раздаване на PD2! Видяхте ли се те отред? Да, ама не се снимахме, кое беше тъпо. Хелдаун, вече ще се караме. So, преди Хелдаун всичко беше наред, ама сега вече 100 Хелдаун. Умри, бе. Голден пупу. Оу, ес. Толкова с много пари. Чакай, аз мога да направя обир, бе. Ой, пш, оставайте тоя камък. Май лав! Май камък! Хайде, бе, пичо, елате тук. Уау, залозите станаха мега готини червени топчета на смъртта. Не знаеш, че ако си взел сделка с дявола на миналия етаж, ще дигата ти намаля шанса. Така ли? Ай, не. Оу май фъкинг гад, не ме пуска вътре. Коста, как е живота? Живота е супер, не мога да се оплача. Междуто супер много хора. Супер много хора искаха да се снимат с мен на Game Ninja. Аз не вярвам, че ще има толкова много хора, да даже ма знаят кой съм. Сериозно. Сигурно през 80% от времето се снимах с някой. Как се прави скриншот на ISAC? Не знам, през Steam се прави SF12 и направо ти го сейва в папката на Steam и може си го качиш после в профила, ако искаш. Кънчунома е той. Това е синус сърце ли даваш? Не, експлодираш! Ой, лоши неща се случват с мен. Няу! Ай, умри, бе. Моля да се спауне, спауне! Или сини сърца! What the fuck? Това е изкушително, бих казал. Агрок сексапил, как си? Мислим за снимката с теб с тогава. Аз на никой не съм отказал снимка между другото. Хайде бия на дота. Не мога бия на дота, човек. Не мога да играя, не мога да ги нося, бе. Знаеш как падам? Оу, да, това е още демидж и стън. Защо бомбите не угасят огньове? Fuck is this? Tears down. Да се махаш от тук е шипано хапче. Коя игра ти е любима? Е, тая игра виждаш ли в момента? Тая игра ми е любима, това е бахтяката игра. The Binding of Isaac. The Binding of Eden, дето няма други. Чух, че вече махнали другите игри, останал сам Eden. Вау. Да, сега ще ми дадеш двата ключ. Ноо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  Защо си тук? Тук ли живееш? Това ли е твой дом? Грит, буклук такъв. Най, ма удари ми взе пове. Сино сърце, моля ти се. Ноу, you piece of shit, къде е шопа? Чакай, това е шопа, фак. На CSGO, за кой съм бил? Честно казвам, за никой, аз не гледам въобще CSGO и не следя отборите, така че не мога да съм за някой. Ооо, това беше готино.
Да, трябва само да не ме ударят повече никога. Повече никога! И всичко е наред. О май гад, сега ще ме ударят някога. Мисля, че сте ме видяли. Найн! Това как ме предсекам? Давай сега спокойно, The Dark One, не писав, shit, умри! Знаеш какво? И разбира се, нито веднъж. Ма, чекай, аз не разбирам как работи това. Как ги убира самичък? Но не мудри! О май гад, какво си мислиш, че правиш? Хейло! Знаех си! Оооо, ноооо! Шотка намисна! Но ти вече можеш да му удреш като искаш. Дай ми... О, ако ми дадеш кол, така ще обичам! Кол, кол, кол! Фак! Йо, крапус! Пак, да взема ли пълнито? Зинка, защо така се нервеше след като... след наградите? Да не си го... Дълна ли с нещо смисъл? Не съм видял да се дразни Зинга. Куми се за играта на противника, тази какво ме интересува важното, че бихме. Ми така се правим. По-добре пони. Да, мъглата на... Аз съм бай демидж май. А, знаеш кога ще се мъчим без пони. А, така е без пони. Без глава иска да кажа. Тука има ли аркейд на това ниво, бе? Там горе има едно бяло сърце, което искам да взема. Всички герои в Айсек са кръстени на герои в библията. А, да, мисля, че само един не беше, ма не помня кой. Всъщност, в Game Theory, ако сте гледали клипа, го обясняваха много добре. На кой са кръстени героите. А, чакай, чакайте малко, вие знаете ли демиджа? Ако ни беше дал кол, сълзите ни щяха докато седят във въздуха да стакват повече демиджи, да стават по-големи и по-сочни. През цялото време докато летят във въздуха. Обаче той реши един път, когато аз намеря тоя предмет, тоя готин предмет, той да ми спални пайцата. Аз става, you piece of shit game. Рерке, защо няма един аркейд? Бах ти гадния етаж. Че, фак, той няма да ме насиди. Thank you. Направи ли влог на Game Ninja? Направих клип от Game Ninja, ще го кача, когато го монтирам както... Докато съм доволен от монтажорството. Ама, ще видим кога ще... Чай, да не мога спамен си на сърце. Явно не. Парализа, о май гад. Имаш ли премиум на Team Fortress? Да, аз съм купил играта, още като излезна. Така че, трябва да имам премиум май. Мислиш, че си по-висок, но като те видях на Game Ninja, разбрах колко си висок и спри да ме игнораш. Добре, аз разбрах, аз ти прочитах съобщението по-рано, май бе, човек. Почти 100% съм сигурен. Какво мисля за Smite? В началото игра, като беше в бета, след това се спрях и често казвам да ми изглежда като готина игра. Бялото сърце. Опа! Каре. Знаеш, че забравям нещо. Динчи, да, прав си. Трябваше да вземем бялото сърце, съгласен съм. О май гад, сега ще има стинк. Не, ще има тези неща, what the fuck. Упс, колко си висок? 1,72 някъде? Не знам, нещо такова. Не помня, не съм се теглил добре. Не, чакай, мисля, че съм точно 73. Къде е това невидим буклук? What the fuck, дали червен често? И той е червен, ай бомба, разбира се! Ама аз нямам ангелски стаи. О май гад, но...
Абе, вие знаете ли, че май като ударите това... Като ударите някой спойнито го удрят лазерите. Защо го направих, защото мога. Бебе. Бебе. На Game Ninja има само една снимка с Miss Fortune. Смисъл? Това съм се направил, май да. Resistance Delovers. Кома тука и тука. О, да, това е толкова важно, черно сърце, най-после го намерих. Един път сетя да ти дойда на... Да ти дойда на стрима. Здравей, Крипър, какво става? А по-висок ли си от брат си? Да. Как си? Добре съм, доста съм добре днес. Малко едно такова заспал. С коя програма снимаш? С OBS снимам и стримвам. Оле, те ще бъдат унищожения и се. Окей. Чакай, къде се намираме? Некрополис едно, значи мамушка не е тука. Умрете ме, мухи. Тя много ги мразя. Памват мухи. Дем, не ги взривих. Плана не беше следния. Понято работи така, когато наснеш спейс, като удариш някакво... Кои се стъкилуваш? Сериозно ли бе? Оу, шит! Не видях, че нямам пони! Мозъкът ми спря, исках много да го ръша. Но, тук има. О, но! Ля бомба, плиз! Така, дай ми сърцето, да нямам шанс да се лакам. Да не мога да ударя още веднъж. Ах, са тук е шип. Къде го шибания шип ми убира сълзите? И така в директно го изръши. Не си гледах помни. Това забравяш, че го изхъбих на нас тая. Рип. Уля-ля. Къде са ми сделките с дявола игра? Дама ли си Godhead? Не съм го отключил май все още. Спилунки върси с Айсек ли? Смисъл да и на рейтинг на игра ли? Двете са доста различни игри, често казвам. Факта само, че спилунки е... 2D платформер е прави много различна игра, нали? Аре, те патиш, no thank you. Мама не е тук, мама е в Дубай. 100 кила. Ох, тази песен! Оу, фук, дат, шит, няма никакво броколи да взем. Експлозивно броколи. Не. Няко обича ли броколи? А! Ударен от муха, тез даун, това хапче. The fuck? Пират. Тез даун. Бат трип. Change up. Пръц. Тереттетете. Оу май гад, тия баща са. Ти сериозен ли си? Оу! За малко! За малко! Бе, имам нещо, което ми дава да спамвам 500 000 червени сърца, не знам кое е обаче. Сериозно не знам какво. Ама насякъде има с червени сърца. Да има, ако имах PhD, ще да е много хубаво. Предния път ти казах да чуеш стрима, да ти видим реакцията. Да чуеш на стрим, да ти чуя реакцията. Да, чухе. Моля се, нема карай да слушам с това. Не е библейско, човек. Не е библейско, такива неща да правиш. Ох, обаче аз си претърся целият етаж, надежда за още демидж, защото съм малко усъмнителен, така да съм... Се спиша с фък... А, няма ли аркейд, бе? Това е най-гадният сит. Как няма аркейд? Защо няма аркейд? Дай семето. Да си дам семето, а? Уау, това пълни се оказа боптото, бе? Е, сега ще ви дам семето си. Ей го семето. Y, V, G, Z. L, 0, G, 9. G, 9.
Ако е намеря... О, лети... О, косите ще са бах тякото нещо. О, подяволите. Това те ще опитам да те изцока. То пък на следващия етаж няма да има сделка с дявола. Ако намеря шилдът тир, знаете ли какво забавно става? Ръц. Има ли нещо само ще на кое да искам? Вука се. Не, супер мид бой някакво да правя, честно казвам. Освен да се опитам да събера всички бандиджи, които ще отнеме бая време. Или да мина просто играта на 100%, не знам. Как спи? Аз? Аз спи зле. Как спи? О, фак. Дай! О, биг плейс! Гледай го къде, какво правиш там, бе? Това е тази руна? Vision. Играеш лига? Вече не. Играх лига преди време и се отказах. Почнах да играя Dota 2. Няма ли аркейд, бе? А, ти... What the fuck? Аз тая виждали ли сте някога? Защото аз май не. What the fuck? Това е игра. Това е игра, да. Това е игра. My Bargerian is professional, please. Тук с много пари имам някъде да ги изхарча. Ара да гаме после нещо. Не знам, аз ако игра някаква игра и е мултиплеер, няма ти проблеми, бе. Имах предвид как спиш, като пиеш по 2-3 хила. Не пия по 2-3 хила, пия по 1-2. 5-6. Оу, Jesus! Оу, това е хубаво, само ми трябва да са много сърца. Пара-па-па-па. Го правите ми, няма сълзите ми, защо го правите ми, защо ми го причинявате? Това е кражба. Тия сълзи са отвратителни за използване. Ей ти, бегър, дай ми сини сърца. Дай ми карта сега, или компас. Или това. Цакато ма удеше спава, майте ми. Чакай, тук можем да имаме сделка с дявола, аз съм идиот просто. Разбирам. What the fuck is this? Кой да ви беше на лига? Бях платинум, когато платинума беше макса. Гледай го, отиди и взели това. Ей! Моля се, не грит! А, бог. Какво е това? За 7 цента двойни бомби. I'm gonna buy that. И това синьо сърце, да не се притеснявам. Монстрос тут, fuck you тут. Трябва да изтокаш сини сърца от синята машина. Може би. Аз мога да спавна, може би, сини сърца, сега ще видим. Ще умирам много. Аз сега в момента имам много голям шанс да спавна, между другото. Сини сърца. Окей. Нека залаганията започнат. Трябва ни хелт или... О, да! О, да. Уляля, да нет. Защо не изкараш книжка, защото няма да я ползвам? Томи, играл ли сега, която на подбавя си? Бях ми беше продължил една я гледах, само не бях играл. Ай, фарт, аню! Как ще ми дадеш фасулова игра? Сега остави фасула. Как си направил косата? Сплетах я. Не те има туториали. Оф, знаеш кой искам от тя? Скату, май или сърца също стават. Искам сърца. Айде бе, пич, дай сърца, какъв ти е проблема. Вау, гимпи не ще да сърце. Ау, джеджмент!
Ах, я умри. Това ми изглежда по-надежден. Какво ви казах? Има ли игра по-добра от Айсек? От този вид не знам, аз съм си харесал Айсек. Може да имат, ама по-добра е много относително, защото някой игра може да е добра за вас, ама не добра за мен, не знаете. Така, аз тези сърца, защото не ги използвам просто. Колко време ги държа? Кеф ма как се удрям и спавам двойни бомби постоянно. Ау. Оу. Оп, добре, това се струваше. Ударих се и гимпи ми дали си в сърце. Кой игра играеш? Играя Eden. Играл ли си World of Warcraft? А, Warcraft. Warcraft не. Защо се жертваш червените сърца на тази машина? Май сега няма да имаш делка с дявола. Не, това вече е оправено май. Не работи така, смисъл. Па, тоя демидж не са бори за червените делки. А изпавам сини сърца. С гимпи. Да сами се получава доста добре мене. Трикъл чардж? Не, не ще им трикъл чардж. Визите знаеш, български и английски добре, от други езици знам само по някоя друга дума. О, той е някакъв крадец бе брат. Ти лут ли си? Къде ти го кафе? Ах ти пича, даже си пред... не ми пука. После пак, ама сега... Окей... Okay. Чакай малко... О, не ми кажа, че там маш... Не ми кажа... Окей, okay, не съм. Не съм се прецаквал. Ох, тези двойни бомби! Виж по-горе. Чакай, за тоя чест няма се сбия в тази стая, бил ли сте? Хареса снимките в фейс, много са готини, мерси, мерси. Ау, вижте как странно без анимация коперето! What the fuck? How is this possible? А ти защо не умреш? The fuck? О, oh, но. No. Тря, някой път трябва да правя смайт. Да, смайт единственото нещо, което ме спира, че ще трябва да уча герои, скилове, айтеми и такива неща, пък много ме мързи. Вау. Окей. И честно казвам, това е нещо, което ме спира. Абе, някакъв от айтемите ми дава да спамвам червени сърца, като бия нещо. В смисъл, прекалено много червени сърца виждам. Или сме на хард? На хард сме, what the fuck? Плат пени, да, ключове, като взимаш пари. Охо, това ще е хубаво. The fuck? Тъй като се набият в сълзите ми, докато летят във въздуха, се бият. What the hell? Само, че мама е тук, така че не... Не. Това е майнто. Харесва ли ти тек дек? В смисъл? Кои по-известни ютубъри се срещи вчера? Говно с Nothing си, Теотрит и с Наруто... Чакай, естествено, той преди беше Наруто Хината, сега Наруто MC, нали така? И с Крафти. И с Агронома. Аз съм се срещнал с някой, ще съм забравил името и те ще ми се сърдят. Ви сте виновен? О май гад, толкова много Vaginas. Писно. Айсек е единствената игра, където трябва да се притеснявате от Vaginas. Играчките тег дек... не ги знам всъщност. Съм ги гледал. Да не са от тия деца от разни игри. В академич сме добре, бе. Имаме летение и сме бързи. Има там една заключена ставка, че влезна и сега. В смайт лесно се научават нещата, айтемите ти ги обясняваш, просто героите има интересно мире. Не, аз смайт съм играл и ми хареса. Те промениха доста графика. Аз като играх в бета беше доста по... Не хубава. Да се изразим точно. Хапче беше шит, нали? Ай се парализираме малко. Е, аз съм 1000 бомби, бе. Здравей и CSGO. Чай, тук имаш ли нещо ценно? Хапче беше тъпо, нали? Чай малко. Махни скейтове за игра. Ко? Йей, самоубиса. No, бомба, please! Кой е това?
Suicide King. Ай, тази карта да не я барам повече, а? Аре, дай нещо смислено, бе! Шигаджи ли си, къв си, бе? Кой е това? Пасич. Fuck you! What the fuck, vagina се отвори. Най-после, букук такъв! Нещо смислено. Буп-буп. Чакай, тот червише. Кво? Оу май гад, look at it. Ама сега ще вземем, за сега ще вземем това, ако случайно това пусни пари. После ще взема буп-буп, защото мога. Да, давай ми бомби, с тия бомби знаеш за какво ще ги използвам? Това Titanfall е, това е Titanfall, да, това е най-новата версия, Titanfall 2. Те още не може да си спавним титана, защото он ще да ни го даде. Дил екстрим клипче ще има ли скоро? Оф, трябва седна да го запиша, човек, нямам хубаво осветление. Искам клипчето да е хубаво. Оооо, най-после, скатуле! Оооо, махна ни робота! Еми, момчета, знаете кога да спамите в чата, като видите то сайта, надявам се. Надявам се, че знаете, защото иначе не знам, трябва да се развеждаме. Опа, fuck that shit. О, това е яко. What? Чакай малко. Чакай малко. Аре, дай ръката. Да, след къде ще бъдеш. Игара чизът. Аре, Айзек. Ууу. Горе на черешата. За надиницата ли питате? Аба beautiful! А beautiful! Truly amazing! Пацю! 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 Да взема ли тази библия? Не, най там няма библия, няма сме пуси. Няма сме чак толкова пуси. Трябваше да дадеш стотинките на машината преди да дойдеш на мама. Не, майнте. Всъщност да, прав си, прав си. Напълно съм съгласен с тебе, че трябваше да направя така. Но сега, какво е това? Оу, фак. Ноу! Това сърце, брат, това сърце беше оценно. Оу, ноу. Аре, Brimstones. Кой е по-по-Brimstone? Брат, това сега вътре, ако няма counterfeit penita, на. What the fuck? Не, няма, вау. Защо не нямаше на Game Ninja? Ние те чакахме и търсихме, даже питахме Nothing, дали знае къде си. Не знам, човек, аз намерих Nothing и доста хора се снимаха с мене. Вие кога сте дошли? Ако е било много късно, аз тръгнах в средата на CS-а май. Аз какво ще направя? Ще взема ей то хилт. Ще дойда ето тук и ще се плясна два пъти. Да може да ми се активира полурида. Си изцокам. What the fuck, сериозно бе? Добре, страхотно. Като ме гледаш, много обичам хел. Мислиш ли? Уау, това колко бавно се изстрелва обаче. Това може да е проблем по някоя босове май. Бах, ще. Да, просто да избягвам, да стрям като нормален. Ето вижте каква хубава тактика измислих. Добре, страхотно, тактиката ми работи. Чуди се. Не, това всъщност е по-добре, защото в момента в който пуснеш Brimstone вече зареждаш нов. Е, готино, готино, много готина стрелба, щастлив съм от този ран. Мразя антиграф,
Brimstone, мене ма кефи, защото е нещо... О, fucking shit, тази стая. Не, не можа да го уби. Не, май тъмното сърце. Окей. Okay. Да, ще май взема сатаник байбъл, щях поне си прачели сърца. Оф, това сърце не го ще... Ще ми прицака... Поврови прока. Заби, заби. Но, защо си кака, че заби? Лак, няма лак. Хубаво, я ще изчакам. Вечата кака, че забихме, така че не знам вие, ако гледате това в YouTube, дали сте забили, ама... Дропени кадри 0. Мен уважаваш ли ме? Попри си тел линка на канала си. Как се направи тел линка на канала си? Да знам, някъде от опциите. Да, знам, че приличат чудовища. Някои хора май не тъм просто мига. Представете ли се на половин... Половин България да ми забил? Не тъм е гарен. Окей, okay. Boss found. What the fuck, умри! Забавни стрели. О, това е яко, това е демидж. Кирс пришел от спидъп. Да. Вчера се видяхме, вчера се видяхме доста хора. Кути, ще има ли раздаване днеска? Не знам, брат. Тайна е. Пак ли ребе? Всички кажат джиджи. Когато ви заби стрима, просто рефрешвате страницата и трябва да ви се оправи. Това е изкушително, но какво има тук? Използвам. Може би. Дева, че съм тъп. Ама тука. Да. Това е моята зодия Каприкорн. Ето. Мисля, че този Каприкорн беше добро решение, не знам за вас. Не съм сигурен, но мисля, че този... Да. Пак тази жива награ. Добре, че в моя стрим, бро. Трима ми лагна, знам, доста хора им лагна май. Ще пиша трип, сега не знам дали да се притеснявам. Какво става, връща няколко минути назад? Не знам, днеска може да се притесня. Ето, самоуби се, бах ти пича. Пак се самоуби. В момента съм на много малко хелт, това не е хубаво. Не, рип, добре, почвам са... Не знам вече дали се притеснявам или да не се притеснявам. Чат да се притеснявам ли? Уф, не знам, май ще трябва да почвам да се притеснявам в играта. Йот, не, май топ! Окей, може да умрем. Трябва ще взема библията. Тут не внимавам. Господи, какви ключовище има за всички от сърце. Почна да събирам червен хелт вече малко по-малко за всеки случай. Но! Но! What the fuck? Виж по-горе какво съм написал. Не мога да видя друго съобщение от тебе. Мене чата ми е висок към 23 среда. Оу, не искам ли да събия с тия? Да, те ще са лесни всъщност. Много лесен бос. Хе-хе.
Никой няма да мине червената митница. Уау, какъв готин айтъм, браточка! Лее. Взем това. Е готин. Revenge from Beyond. Yes. Екранът е черен. Добре, не знам какво става. Не би трябвало да е така. О, нищо не се е бъгнало при мен, но е странно. Може би ще ресна стрима с малко. Но откъде може да бъде този проблем? Ако ма ти досва. В клубс. 99 бомби. Чакай малко. Покупаец. Няма нищо, всичко си... Да бе, точно това е странното, че не знам как се е бъгнало така. Ох май гад. Трябваше да гледам. Чата. Ще обръв, момчета. А, убирам! А как не оцелвам с това бримстон тюта си? Де, what the fuck? Какво цели вече има? Дем. Не знам защо е бъгнал стима, момци. Не би трябвало да е бъгнал въобще, честно казвам. Обаче аз съм на 3 хелта, съзнаете ли? Това ще взема библията май. Както не да сега вече да съм на много повече. Не 2 хилта повече ще я да имам. Уф, това ще е тежко. Не знам какво да правя, хора. На сър се оправя. Окей. Написах, че видях черви. Правиха порти. What? Порти или парти? Парти черви звучи готино. Оф. Оу май гад, съм убиса. Още ли няма да го дам? What the fuck? Е, видях боса, да е бос. Вече не ми съм една през тази стая. Кой идва досва толкова зле? Може нещо серверите да са скапали, имайте предвид, че стриминга иска доста яки сервери. Добре бе, стига бе, стига ме цели бе. Притеснен, не знам за вас. Какво прави тринката? Когато убия нещо, има шанс да спауни гаргата на Ив, все едно. Ще е ресна стрима най-вероятно след това ран, защото доста хора вика трип. Се притеснявам вече. Аз нямам интерес на вас да ви лага, имайте предвид. Сгубих си малко синьото сърце. Бе, къде може да е боса? Къде може да е боса? О, да, фак, как ти отсявам с това бримстон? Бримстон, викаше. Добре, как можеш да скокнеш на едно място, бе, пич? Сериозно ли, бе? Опа, добре. Поти си греховете. О, май гад. The fuck is this? What the fuck is this? О! You piece of fucking shit. Знаеш, като аж го остава тук за сега. Не, как си живо, бе? О май гад! Дем, не знам дали се преценявам. Кой има така? А така. Паше не знам къде е тая коса. Че, не мога ли, не е ли по-добре да спана просто е така? Явно не мога да убият. Оки доки. Пфф, не знам къде да ходя вече. Притесняваме. Случва да не те взема този хелт. Ти ли бе? Не е рип, просто 400. Може да са бъгнали сървърите, които обработват стрима, не знам. Да, ако направите аналото би трябва да върля.
А така, умри! Умри! Да тесте си зрил. Да фак тия бели сърца. Ох, о, не, влизам. Яки хапчета. Пасич. И на къде ще пасична? Към никъде. О, не. Аз ще махай от. Добре, слава богу, че имаме летението. Напред, какво е, какво си написал? Ме ми лага, след като почистих нета си си клинър, оправих, моля да прочети. Ми, не знам си си клинър колко помага, аз в принцип не ползвам такива програми, ама... Том някой препоръчва. Време е за мъфен, искам аз мъфен, give me muffin, please. Порявам донейшени на мъфени на адрес. Да нахраним готика.com. Не, за сега не смятам да се отказвам от стрим, за който се отказвам. Супер забавно, аз съм един от най-гледаните стримъри. Не смятам, че е добра идея да се отказвам и си приебах. Пророка на полуроида. Те са лъзи са доста... Не знам, демиджа е доста готин, мога да кажа. Тега да почнем да оцелваме днеска, нали? Колата на Боб майната е. Това го мразя. А така бе. Да къде е боса? Оули фак, това е най-омразната ми става в катедралата. Ей тази стая, смисъл всички други стаи. Да, ма не тази стая, па става просто майната е. Пък да срум. Това е най-ужасната става, особено ако нямате демидж да избите тия копалета веднага. Какво подява ли сега? Pretty fly. Oh my god! Вече имаме 3. Това какво е? Speed up! Speed up! Speed up! Михел Шумахер. Чай, аз не съм много бърз. What the fuck? Странно, мисля, че понито има някакъв ефект върху моят speed. Кажи си джойстика. Аз имам снимка май във Facebook, ще го кажа с малко. Няма ти проблеми. Rip in peace. Ох, класна с Game Ninja, или кога беше? Беше супер забавно. Супер много хора се видяха. Искаш, може да отим на стрим, не успим да спамим чата. Аз мисля да тролвам нас, като му спамя в чата лайна. Защото им могат... О, да, това ще е готино. О, това също ще е готино. Това няма да е толкова готино. Ще ми станат ли зелени лазерите? Nope. Маската е хубаво, това е хубаво, това е хубаво. И надясно ли е боса? Идем хардвик, ще ме. Айде не. Феромони. Да фак, празна стая в честа, това е рядкост. Не! А, без лазери моя. А, така. Аз знам как изглежда и си пърчах като твоя много кефи. Мога още не доставя... Той е доста готин между другото, не само че изглежда готин, ами от към... Как да кажа, копчетата му са готини, налога му е готин, направя някакъв джойстик. Сякаш някой е правил джойстик, който иска да го използват хора, представяте ли се? Той има много тъпо направени ефтини джойстик. Смисъл, не че... Не е факта, че са ефтини, просто дизайна им е мега малумен и неудобен, разбирате ли? Той не е такъв. Ако ми се искаше да ни убива дебелия първи, ама... What the fuck? Още демидж. Не знам как бачка Chemical пил с Brimstone, но явно дава демидж. Да, избрахме, разбира се, двата пътя, които са грешни. Страхотни.
Аз просто ще спана като нормален лазер. Ама знаеш какво, пич, знаеш какво? Знаеш какво, това, тук ти умираш. В смисъл, тук си тия ключове, съжалявам. Другите герои, кое си? Историята най-сък нищо, никой не ти казва другите герои. Дори историята е, че другите герои всъщност са Айсак, о май гад, моля да се не съзрее. Добре, страхотно, няма да отварям по-червени честа. Не, няма да отварям червени честа, докато не отдавам всичките си ключове. Еми, братя, съжалявам, ама това е знак от съдбата. Надявам се, че осъзнавате, че този ключ е много готин айтъм. И ако умра, ще умра от МЕГА СЕТАН! Джи! От бегър! От бегър! От шибан бегър! Яш лазери бич! Опа! Добре, стоп. О май гад, бях ударен! Поне ще имаме супер много червени сърца заради... Също не знам което ми дава толкова червени сърца. Някой знае ли кое дава толкова много червени сърца като тепе неща? Мразя тия тро бомби. Вау. Game is hard. Опа! Сериозно ще го спауниш то малкия църво, дето не го видях даже. О май гад, той е Envy. Както и да Envy няма да толкова зле май. Така като направи, като пусни митницата. О май гад, стана на... Манджа. Интересно ме, колко демич прави на Мега Сейтън? Понито ми. Ай ти как така доджваш толкова бринстонове, пич? Успокой се малко. О май гад, спална се в мене. Не мога да убия дебелия последно. Ахахаха, сега снах тиражичката, е. Тази битка. О, но, бях ударен. Знаеш какво, стоя ти просто на лазера. Това е мастер план. Мога да го целя, what the fuck? Лео, как си ли надолу? Опа. Бомбите изчезват, what? Просто ще наливам мастер план. Уууу, и че... Окей. Страхотно. Отчивам бегър за ключове, да. Фък е, УТФ. Аз подсъка лига. О, джиджи. Аз съм щастлив, просто то ключ. То рън, не стига, че беше забавна стрелбата, ама изведнъж пляс. Шибания ключ от бегър. Чест от бегър, не мога повярвам, аз съм щастлив. Давай, рек, почитах. Е, това бях аз накрая. Значи, клавиатурата ти е бъгала. Нали така? Ооо, джиджи чат, ако сте гледали този рън в YouTube, надявам се, че ви бил забавен. Както знаете, всеки път, когато можем отиваме при Мега Сейтън, но този път беше така просто, той ти вика, знаеш какво, пич? Много ключа ми дари, смятам, че този ключ е за тебе, това е подарък от баба ми. Ключа на баща ти. Така, че биш Мега Сейтън, че биш батка. Тъй че да, това беше забавно, бъде, че гледахте и бай-бай.